В старите легенди самодивите никога не били описвани като покорни. Те били свободни, не защото не познавали любовта, а защото никога не забравили за себе си. Замисляла ли се, колко жени днес живеят точно обратно? Толкова дълго се опитват да бъдат добри, да не разочароват, да не обидят, да не изглеждат егоистки, да не бъдат твърде много. И без да усетят, започват да изчезват. Не изведнъж, а тихо. Първо спират да изричат мнението си. После спират да следват мечтите си. После вече не знаят какво ги прави щастливи. И най-накрая започват да вярват, че това е нормално. Но душата има памет. Тя помни коя си била, преди да започнеш да се приспособяваш. Помни смехът ти, помни дързостта ти, помни гласа ти. И затова понякога усещаш необяснима тъга. Не защото нещо ти липсва отвън, а защото нещо вътре в теб те вика обратно. Може би точно това са наричали самодива. Не жената, която живее в гората, а жената, която не е изгубила връзката със своята душа. И може би истинското пробуждане започва не когато откриеш нещо ново, а когато престанеш да предаваш онова, което винаги е било в теб. Защото душата не забравя. Тя чака. Чака търпеливо. Докато един ден не намериш смелост да се върнеш при нея. И тогава разбираш, че никога не си била изгубена. Само си била твърде далеч от себе си.